Стели, Маги, Ники, шоуто на влогърките! Така, ние сме Ники, Маги и Стели, както разбрахте, И сме група от качалки. Нали? така, ние ще снимаме клипчета, в Но в които, добрия смисъл. в които ще пеем и танцуваме и ще ви подготвим много изненади. Ние сме влогъри от... От днес нататък! Пак сме ние. И ще ви покажем нашия клип на емоджита. Емоцията, да. Добре. Ники, избери си едно Ама емоджи. аз ще го покажа на камерата, вие не трябва да гледате. Така, с тази игра сега тук ще показвам емоджитата. Ето аз, например, ще си избера... Ето това. Сега ще ви покажа. Ето това. Сега трябва да го изимитираш. Давай. Чакай. Онова, където е с жълтото, където е така са мулчите, като дъгички. И тук е някакси така моя. Да, Маги позна. Избрах си. Така. У нас жена, която прави така. Опишете я. С кафява коса. И розова блуза. Добре. Но може да е друга, обаче не диаманта, защото диаманта е Така. готово. Така. Онова, където пращат сърчите. Да. Давай. Чао от мен! Чао от мен! Чао от мен!